Що е илюзия? Думата произлиза от латинското илюзио, грешка, заблуждение, и е дошла до нас посредством френски. Означава на празна надежда, мечта, която не може да се сбъдне, а в буквален смисъл изопачено възприемане на действителността поради измама на сетивата. Мога ли да ви помоля да повдигнете още малко роклята? Съвсем малко. Така добре ли? Много е, много е. Така? Добре. Благодаря. Така? Моля ви се. Така? Благодаря, благодаря. За днес достатъчно. Какво има? Искате ли кафе? Не, благодаря. Не знам дали няма да ви обидя, но е прието да се заплаща, макар че сумата, с която... Дано имате успех. Довиждане. Довиждане. Надявам се, че уговорката за сряда си остава, нали? Естествено. Да, раздвижете се. Съвсем забравих, трябваше да се сете. Може да си почините, ако искате. Мисля, че до този резултат можехте да стигнете и без моята помощ. Честна дума, чак сега разбирам, че съм търсил повод да бъда с вас. Вярвам ви.
Тогава стискам в юмрука си малко стъклено топче. И започвам да мисля за топчето. А то започва да расте в юмрука ми. Все повече и повече. Достига размер на планетата. Ръката ми обаче си остава същата. И не изпитвам болка, а изпитвам лугава сласт от несъразмерния юмрук и топчето планета. Преди да имам стъкленото топче, държах в ръцете си момиче. Дребно момиче с големи гърди и тънки плешки. И резултата беше същия. И кога ви запознах? Кога успяхте да се нарисувате? Траур с бяло бедро. Порнография. Сантиментална порнография. Чудна работа. Уж си нормален човек, а като вземеш четката, също като оня, дето... Уж си нормален човек, а като вземеш четката, също като оня, дето на дневна светлина не можел да се задейства като мъж. Та и ти. Не дей рови, нямам. Та и ти, като вземеш четката, за да се задействаш като художник, все нещо трябва да ти е особено. Я обстановката, я темата, я обекта. Не тършувай, казах ти, че нямам. А истината е, че рисувате всички тия актове, скърби, мъки и вдовици с разголени крака, за да предадете лицемерна форма на най-примитивните си желания. Точно това наричам аз инстинкт на бездарието. Да търсиш пикантни или остри драматични сюжети, дано те със собствената си сила предадат мощ на картината. Стига вече. Така де, изпочупи ми всичко. Ето, напи, трови се, прави каквото искаш. Кощунство, гледай къде е скрил. Поне да имаше нещо в нея. Обрах ти целият буклук за няколко мизерни капки. Кощунство, да използва главите на гръкоримските шедьоври за скривалища. Щел съм да се отровя. Знам аз за кого те е жал, за коняка те е жал. И все пак не мога да не призная, че има някакъв уют сред тия голи женски тела. Сред този мирис на бои, на терпентин и не знам какво. Завиждам ти, че така можеш да се барикадираш в този илюзорен свят. Като че извън времето, който обявяваш за собствен и неприкосновен. Слушай, дай сега да говорим сериозно. За оная там голата съм ти намерил клиент. Само трябва да я обърнеш обратно, да не бъде в гръб. И продажбата е осигурена. Виж за това. Много е голямо това нещо, бе. То не може да мине през никаква врата. Я дай един нож. Ще изрежеме жената. 3 стола продаваме отделно. Само ще прибавиш една масичка да ги комплектуваме като гарнитура. Отде да ти намеря човек, който да харесва едновременно и столови и вързана жена, освен това. Вместо една продаваме 2 картини и взимаме двойно. Ами това? Кое? Какво ще го правим? Кажи де. Това съм аз. Аз ли съм, бе? Ти си. И защото за такъв идиот никой няма да даде пукната пара, затова ти го подарявам. Какво? Какво млъкна? Не можеш да се познаеш ли? Ами как ще се познаеш, когато съм те нарисувал трезвен? Я кажи нещо повече за нея. Нали вече ти казах, буклук? Не, бе. Не е за картината. За модела? Защо? Питам. Актриса. С добри физически данни.
но се е отказала. Защо? Омръзнало и да говори чужди думи и се отказала. Глупости. Всяка неудача търси благородни оправдания. Разбрала, че й липсва талант. Затова все пак се изисква характер. Ти имал ли си нещо с нея? Опазил ме Господ. Ние с нея толкова си приличаме и имам предвид лошите черти в характера, че чувствам като близък роднина. Все едно да извърша кръвосмешение. Аз май ще се влюбя в нея. Твоя работа. Но трябва да ти кажа, че тя познава толкова мъже, колкото картини ти не си нарисувал. Няма значение. Аз пък ще нарисувам още повече картини. И ти си прав. Той не се знае коя от двете дейности е по-порочна. Добър ден. Добър ден. Заповядайте. Три коняка. Коняк? Защо коняк? Не, аз няма да пия. Не го поръчвам за вас. Кафе? Кафе. Две кафета.
Какво се е случило? Пред очите ни разгониха едно погребение. Полицията ужасно. Кого погребвах? Не разбрах. Има ли значение? И онова момче. Те го убиха. Ти видя ли опашките на конете? Какво? Видя ли опашките на конете, викам? Ти питал ли си се... Изобщо... Питал ли се някой някога... Защо конската опашка е станала знаме на прабългарите? Ах, как гузно ги бяха свили под задниците си. Сякаш съзнаваха в каква мръсотия участват. Тези коне, дето 12 столетия пропътуваха под нас с вирнати опашки. Докъде ги докарахме? Да се срамуват от нас. Прабългарското знаме, мръсно и проскубано, виси свито между задните бедра на коня. Те убиха човек, той говори за конски опашки. И какво ще постигнеш, ако нарисуваш онова окървавено лице? Убитото момче. Ще трогнеш близките и роднините. А това тук е саблен отговор на варварството. И по-силно даже, щом животното е почувствало вина да крие то от гузност опашката си. Защо не я развее, ако делото е право? Прабългарското знаме, мръсно и проскубано, трепери свито между задните бедра на коня. Само, че това няма ти го дам, защото стана много хубаво. Убили човек. Аз пък убих убийците само с два реда. Някои си чуха имената. На здраве! Те убиха, ти уби. Интересно, кой и кога ще сложи край на тази верига от насилие? Що ми ти, Кириле, поета, и ти започна да говориш за убийство и отмъщение? Уж изкуството било последното убежище на човещината. Даже ми става неудобно, че след всичко онова, което видяхме, сме седнали и философстваме. Вие ми ставате симпатичен. Преживявате това, което е станало с момчето, като най-обикновен човек. А Кирил изхожда само от позициите си на творец. Може би за изкуството е нужен известен егоцентризъм, издигане над факта. Но аз това наричам жестокост. Никак не съм убедена, че и най-високото изкуство може да замени понякога една естествена човешка реакция. И аз си запазете за вас естествените човешки реакции. Какво наричате вие естествено? Дето не знаеш зад кой ъгъл ще ти теглят куршума, ако не мислиш както мисля и той е вестник, например. Това ли е естественото, и аз да реагирам естествено? Или дето не знаеш кой е седнал тук да си пие кафето и кой да слухти за всяка дума, дето ще кажеш? Човек, който доброволно се отказал да ражда, няма право да ми обяснява колко мило нещо е детето. Всъщност не говоря за никого от вас. На здраве, без извинение. Момент. Моля ви, познайте ме. Няма ли да ме представиш? Познайте ме. На познатите си. Приятно ми е. Един момент, като му дойде времето, сами ще се представям. Та за какво говорихме? Ти ме питаше какво мисля за правителството на господин Цанков. Ами, аз не мисля, аз го обичам. А когато човек обича, той не мисли. Абе ти ме питаш още нещо. Какво смятам за увеличаване цените на сланината?
единственият начин да се спаси от катастрофа икономиката на тази измъчена страна. Ама ти ме питаш още нещо. Какво ми е мнението за тайните полицаи? Елегантни, възпитани, любознателни хора. Господата май малко прикаляват. Не, още не. Хайде да излезем за малко навън. Навън, там може никой да ни не види, пък аз не искам да пропадне за историята най-красивия ми жест. Изчезнете, ти са полицаи! Пустете ме! Пустете ме, ви казвам! Малко му е това! Вие гледайте и не се намесвайте! Седят по масите ви! Влязоха в къщите ви, утре ще легнат в леглата ви! Не се плашете, господа! Аз го направих! Вас никой няма да ви закача! Аз го направих! Ето, вижте кръвта му! Вижте как изглежда кръвта на един мръсник, господа! Защо се плашите, господа? Вас никой няма да ви закача! Аз го направих! Аз го направих, господа! Какво направихме ние, бе? Видя ли какво направих? Какво? Ами я виж какво имах в себе си. Ти си луд. Ти си съвсем луд. Ей, сега вече ще им дам да разберат. Кириле, моля ти се. Ей! По-тихо, бе! По-тихо, че от 4 месеца не съм си плащал найма. Хайде, успокой се, всичко е наред. Наред. Поне половината от посетителите ме познаваха. Като художник ли? Дай, после те видяха и като нормален човек. Ей, това, ако не е повод да пинем, здраве му кажи. Ей, ти ще да ги избиеш всичките, ако не бяхте задържава. Не зная какви са ти отношенията с Катерина, но ти се държа възмутително и с нея. И откъде си сигурен, че онзи беше такъв? Персифедрон. Какво? Персифедрон. Какво е това? Персифедрон, опашка на комета. Персифедрон, убийство на древен грък. Какъв е този персифедрон? Какво означава? Нищо не означава. Измислена дума. И сигурно все пак влагаш някакъв смисъл. Спасявам се съзнанието от персифедронизация. Това е смисъла. Докато изчерпам всеки смисъл. И в устата ми остане вкус на метал. Искаш да кажеш вкус на коняк. Интересно какво правиш, когато не пиеш. Не мога да го понасям. Имам чувството, че непрекъснато ми брои чашките. Не се усмихва. Не се мръщи. Никога не знаеш какво ти мисли. Погледни му само физиономията. Интелектуален бандит. Поне един път да беше кихнал, щях да му простя всички тия добродетели. А твоя стил от това дали така ще бъде поставен или така, нищо не го бе. И подписът ти те е сложен, че и сляп да си ще го прочетеш. Като те гледам, ми става мъчно. Жалко за таланта ти. Ах, как ненавиждам това така обичано и уважавано от всички ви понятия. Хайде, нека има по-малко талант, да има повече морал. Талантът по него дава Господ и никой не е виновен за бездарието си. Но за морала си всеки носи отговорност. Их, как мразя да философствам. Омръзна ми да бъда нощна смяна. От тъмнината станах суеверен. Приятел ли? Враг ли? Еднакво го отбягвам. С точността на прилепи се разминаваме. Станал съм несигурен и подозрителен. Вече по инстинкт налучквам само кой ми се усмихва в тъмното и кой се мръщи.
се бодър да посрещам слънцето. Може в първия момент да зажумя. Ще свикна. Както виждаш, и аз мога да бъда сантиментален. Какво ще кажеш, моето момиче? Ти поне ме познаваш от към сантименталната ми страна. Хайде, не се измъчвай. Я по-добре ела да те представя на чичо ти Иван. Той е художник, може да те нарисува, да се прочуеш. Знаеш ли как може да ти издокара? Той ги измисля едни. Я се завърти да те види хубаво. Така, ето и крак. Чичо Иване. И това тук всичко ти е наред. Хайде сега, моето момиче, да не оставиш, понеже ние с чичо ти Иван си имаме още малко работа. Я чакай. Я по-добре, че ти Иван да не оставиш, защото ние с него всъщност си свършихме работата. Мога ли да вляза за малко? Да, разбира се, заповядайте. Ужасен дъжд. Защо не се събличете? Не, аз съвсем за малко. Какво е това? Опитвам нещо. Аз ви попречих. Моля ви се. Завиждам ви, че можете да работите по всяко време. И как ще се казва? Не знае още. Жестокост или нещо подобно. Не съм решил. Момчето от погребението. Трябва да направите нещо за Кирил. Това, което се случи вчера. Страхувам се за него. Мисля, че той не е чак толкова за жалене. Какво искате да кажете? Абсолютно нищо. Просто му завиждам. Толкова хора се грижат за него. Вие поне можехте да почакате да поспре дъжда, преди да изтичате тук. Едно сладко или нещо за пиене трябва да ви почерпя на гостите ми. Не ви разбирам. Аз също бях в кафенето, когато стана онази история. За мен не се ли страхувате? Не. Вие сте съвсем друг човек. Вие сте... Мухлю. Искате да кажете Мухлю? И ме реши на светеца. Не си служете с речника на Кирил. На вас не ви отива. Не ми отива, разбира се. Как ще ми отива? Ако бях пияница и циник, и ако имах физиономия на интелектуален бандит, щеше да ми отива. И може би щяхте да ми обърнете малко внимание. Сега просто изпитвате прекалено голямо уважение към чистотата ми. Не ми обръщайте внимание, извинявайте, говоря глупости. И още нещо трябва. Искам да ви кажа. Не е нужно. Господин министър. Колко се радвам. Влизайте, господин министре. Не се притеснявайте. Моля ви се, аз търсих. Знам кого търсите, знам кого. Аз съм майката. Много съм доволна. Веднага ви познах. Заповядайте. Катерина толкова ми е говорила за вас. Точно така си представих, че изглеждате. Истината е, че аз един път ви видях, като я изпрашахте. Случайно бях близо до прозореца. Прощавайте. Знаех си, че непременно
Ще посетите майката. Синко. Ще ви почерпа един ликьор. Кафето го свърших. И все забравям да кажа на Катерина. Аз много рядко излизам. Краката. Мъчно ходя. Ей, когато човек достигне до една възраст... Ах, ама така щастлива ме направихте с вашето идване. Така щастлива! Знаете ли колко ме зарадвахте? Аз знаех, че вие непременно ще дойдете. В това бях сигурна. Сама си го правя. С билки. Много е полезен. Заповядайте. Прощавайте. Добре дошли. За ваше здраве, господин министр. И за Катерина. За вашето семейно щастие, както се казва. О, защо ми седнете? Тя е родена за съпруга и е много добра. Даже в нейно ущърб е добрината й. Сигурно Катерина ви е казвала, че в началото аз бях против. Тя да се отказва от театъра заради един министър. Прощавайте му. Но това беше само един импулс. Импулс на старата актриса. Сега разбирам, че вие сте имали право. Разбирам ви. Не е редно един министър с актриса. Сега балове, приеми, вечеринки, коктейли, чужди страни. Че какво? Ами так му работа за актриса. Световната сцена, както е казал Шекспир. О, скъпи ми Фабрицио, вземите ни жал. И нека първо моето сърце усети хладната целувка на метала. Щом от целувка трябва да умре. Той обаче казва: не, Лаура, не! Аз си забравях, той видяства. Аплодисменти. Половин час не може да се спусне завесата. Ох, сега като се погледна в огледалото. Всичко това е само тия пусти гримове. Аз, разбира се, няма да бъда на сватбата. Бъдете спокоен. Катерина ви помоли. Аз я разбирам. Прощавайте. Запалвам ги само в изключително тържествени случаи. Мерси. Макар че бях много по-красива от нея и по-талантлива. Ето, ето. Ето тук Катерина беше на 4 години, а тук на 12. И вижте каква голяма разлика, нали? Я, елате тук, елате за стени. Така. Моля ви, ако обичате. Сантиметъра и кредата там. Кредичката е там на машината. Да, там отгоре. Да. Така, благодаря ви. И 32. 1,79. Чудесен ръст за един мъж. Макар че когато човек е министър, ръстът съвсем не играе решаваща роля. Наполеон, например. Виж кой ни е дошъл. А ти казваше, господин министъра нямал време. Майка съм. Мога ли да не видя бъдещия си зет? Довиждане. Извинявай. Катерина, защо така, мое дете? Господин министърът има работа. Господин министърът трябва да прави гимнастика, да му заякнат мускулите. Та цял живот на ръце да ме носи. Ела. Слушай сега. Аз не съм никаква актриса. По-точно бях, но бездарна. Дъщеря ти е едно пълно бездарие. Ненужна притурка по масите и ателиетата на другите. Това е. Аплодисменти. Няма министри. Няма премиери. Как няма? Господи, аз която пожертвах живота си за теб. Нищо не си жертвала.
Принуждаваше ме да те лъжа. Имаше нужда от тези лъжи. И аз ги измислях, за да ме оставиш най-после на мира. За да не ти слушам непрекъснатите упреци за моята безпомощност. Лъжи, лъжи. Прекалено дълго продължи всичко. С тези твои князе, дето лазили в краката ти. Селски кметове, недоучили адвокати. Даже не би могла да си спомниш кой е баща ми. Катерино. Аз поне мога да посоча бащата на моето дете, което не родих пак заради тебе. Ако ти споменеш само един път името на Кирил, той ти разби живота и моя живот разби. Ако е разбил живота ми, това е единственото нещо, за което не съжалявам. Цялата моя мизерия. Хайде, хайде, успокой се. Преживяхме толкова лъжи. Ще преживеем и една истина. Дали няма да излезе, че всички спици на всички колелета са точно 6 пъти и нещо по-малки от обиколката? Уважаеми дами и господа, дамите още ги няма. Каза ли на Катерина? Айде, помагай, бе. Какво стоиш като... Какво има, а? Горе главата, Кириле. Всичко се нарежда така, както не си сънувал. Още малко търпение и ще се увериш със собствените си очи, че твой приятел... Хайде да не избързваме. И така? Ето го повода за днешното тържество. С една дума вече сме богати. Ето да си платиш наема и там каквото. Ще ми ги върнеш, когато имаш. Впрочем, може и да не ми ги връщаш. Та имаш удоволствието да чуеш, че последната работа на твоя скъп приятел, наречена жестокост, е откупена. И откупена не от близките и роднините, както ме подиграваше. А ти, братко, си вземи конската опашка и почисти малко аглите, защото, извинявай, но тук е доста замърсено за такъв тържествен случай. И кой даде толкова пари? Не го познавам, пък и не ме интересува. Ясно е, че е човек, който разбира. В случая по-важното е признанието. Хайде сега прибери си парите и прекрати този цирк. Какво ти стана? Защо се държиш така? Какво е това? Причината за твоето тържество. Жестокостта на комунистите. Заглавието е променено, беше само жестокост. И защо си я направили на картички? Това е спекулация, аз нямам никаква вина. Защо се смееш? По този начин може да се злоупотреби с всяка картина.
Със всяка не може. Не може със всяка. И кое наричаш ти спекулация? Че те не са фалшифицирали нарисуваното. Променили са малко заглавието. Чакай, ти си пием по една глътка. Пини. Страшна картина си направил. Що може да й се залепи всякакво заглавие и тя да не го отхвърли? Добре, спекулация. И сега какво ще правиш? Трябва да се защитиш. Спекулация. Престъпление е това. Ще ги разобличиш. Има преса, има съд. Ще заявиш, че си имал предвид не комунистите, когато си рисувал тази жестокост, а си имал предвид и кажи точно кого си имал предвид. И наистина трябва да го кажеш точно. Защото въобще жестокост няма. Жестокост въобще, убиец въобще, жертва въобще. Ще го кажеш ли? Ти видя кой уби момчето. Извинявай, че ти развалям празника. Но ще трябва да го пренесеш на друго място. Кириле, ти си откровен. Позволи ми тогава и аз. Приемал съм всичките ти закачки по повод картините ми, само заради изящната наглост на твоя хумор. Но не мисли, че мълчанието ми е било знак на съгласие. Ето какво, скъпи приятелю. Никога не съм искал да свързвам нито изкуството, нито душата си с мръсотиите и дребновостта на деня. Признавам, че е възможно за второстепенни таланти да изявяват качествата си точно в такива условия. Но моите амбиции са по-големи. Един творец остава във времето си сам, когато успее да се опази от ежедневието му. Ти си прав, аз измених на себе си. За пръв път измених на себе си и ето го резултата. Картички. Че съм мухлю и светец, знаех. Сега узнах, че съм човек и художник въобще. Така, ти никога не си ме признавал. Винаги си ме отричал и все в името на приятелството. Вече допускам, че ти е дразнил успеха ми, защото аз имам успех. Всеки успех има официални одежди, приятеля. Другото пък се нарича неуспех. Ти отричаш всичко и всички. Даже и себе си. Ти си болен човек. Не те печатат, не те четат. Така ли? С изключение на шепа млади подражатели. И друг път се е случвало здравото да подражава на болното. Млади и прави момчета да коцукат, да се кривят, за да са по-интересни. Истината е, че никой не ти разбира стиховете. И това ти е озлобило. Понякога се питам, ти разбираш ли си ги? Ти. Ти разбираш ли ги? Каквото напиша, аз го хвърлям. А ти вървиш след мене и събираш. Събираш всичко, което изхвърлям. Като буклучие. Аз май съм закъсняла. И не само стиховете. Точно на време дойде. Какво става тук? Поговорихме си. Искаш да кажа, скарахте се? Да, скарахме се. За какво? За теб. Какво е имало между вас? Кирил ти е приятел. Мислех, че си го питал досега. Остави, Кирил, теб питам. Какво е имало между вас? За това ли ме покани тук? Да ми зададеш този въпрос? Не, имах други намерения. И какво ти каза той? Че съм страхливец. Остросан и снав. Който не смее нито една работа да доведе до край. Не само като художник, въобще като мъж. Мисля, че има право.
толкова пъти не можах да набера смелост, поне да ти кажа, че исках да ти рисувам кола. Това ли било? И затова ли трябваше да се маскирам като вдовица? Да вися по мостове с разпилени коси, да съзерцавам водопади, да тревожиш майка ми. А може би даже не си искал да ме рисуваш. Защо да си хапиш боите? Просто си искал да ме видиш гола. Трябваше да кажеш. Щеше да ми спестиш толкова време. Не прави глупости. Казвам ти, не прави глупости. Загаси лампата. Какво има? Нищо.
Един момент. Готово ли е словото? Всичкам да поздравявам ви. Чудесно. Господин. Кой е ключът? Не знам. Спокойно. Моля, спокойно. Да, започвам. Уважаеми дами и господа, позволете ми да направя едно малко отклонение, преди да говоря по същество за щастливия повод, който ни събра в тази зала, където красотата заповядва преклонно мълчание. Дами и господа, още не е заглъхнало ехото на сътресенията, които преживя изстрадалият български народ. Не е тук мястото да говорим за ония виновници, ония разрушителни сили, които скрити зад лозунга за социална справедливост, дръзнаха да предизвикат метежа от септември 23 година. И ако аз все пак говоря за тези неща, то не е за да изобличавам точно тук, в този храм на изкуството, агентите на идеи, дълбоко чужди на националния дух. Искам само да припомня, дами и господа, че мнозина творци се подведоха да се ровят в теми, които само обиждат националното ни достоинство. Увлякоха се да пресъздават в своите произведения отново и отново ужаса, за който стана дума. Това беше някаква налудничава ексцесия, защото ужасът може да бъде само тема на извратени нещастници, докопали се до четка, перо или роял. А изкуството, всички знаем, това е преди всичко красота. Погледнете тези цветя, дами и господа. Аз не говоря за багрите, за майсторството, аз говоря за дълбокия смисъл, вложен тук. Ако цветето е първият знак на пролетта, на вечната хармония на живота, защо да не го приемем и като знак на обновлението, като един повик, който сякаш ни казва: братя, търсете порядъка в своето общество, търсете цветето на братската обич, на умиротворението. Няма да бъде никак пресилено, ако кажа, че един художник, един човек на изкуството, даде урок по политика. Той даде пример и на своите колеги и им посочи верния път, по който трябва да вървят. Ето защо нашата общественост е дълбоко благодарна на нашия скъп творец, че с тази своя изложба се нарежда решително на страната на правителството, на страната на оздравителните сили, които работят за благото на тази излъчност. Че даде в ръцете на тези сили, който отцвете, по-силно от всяка.
Забележителна реч. Чудесно. Чудесно. Моите най-искрени поздравления. Искам да ви кажа нещо. Господине, моля ви се, какво правите, господине? Господине. Да? Няма го вече стария ужас. Зверски цялостен и зверски безкраен. Без гримаси и без остроумия. Така е, така е. Ужаса си променя характера. Моля ви се, чакат ме. Не трябва да ме търсиш повече. Съжалявам, че ти го казвам, че те оставям в такъв момент. Бях решила. И ти го разбираше. Наистина бях решила. Не знаех, че ще ти се случи това. Просто нещата съвпаднаха. Убиха Кирил. Кой? Кой го уби? Ти. Ти го уби. С твоите цветя. И аз.
Ей! Къде драпаш нагоре като нектон по реката? Къде драпаш нагоре като нектон по реката, викам? Какво се чудиш? Нектон, водно животно, което плува на далечно разстояние, като преодолява силата на течението. Думата има гръцки произход. Тук, на последната сричка е ударението. Видиш ли, уния руни там. Лапсус лингва, грешка на езика. Руини исках да кажа. Руните са най-старите писмени знаци на скандинавските германци. Данил, приятно ми е. Я ела. Освен руина, има и друго обозначение на развалина. Родера, то е латинско. Оттам растенията, които растат по развалините, се наричат родерални. Така че копривата, подбела, живовлека и еди какво си, може да не ги наричаш коприва, подбел, живовлек и прочие, а да ги подведеш под общото наименование родерални. Ти какъв си? Рисувам. Живопис или графика? Ами... Знаеш от кога чакам точно такова нещо като тебе? А можеш и да рисуваш абстрактно. Защо абстрактно? Защото селото го няма вече. Изчезна. Какво село? Кой си ти? Какъв си? Свинар. Откакто селото загина, станах свинар. Къде сте свинете? Ето. Но тя е... Каква е? Но тя е... Каква е? Искам да кажа, тя е дива. Всяко нещо е било диво, преди да стане питомно. Аксиома. Нали знаеш от гръцкото? Знае. Ти откъде знаеш това? Значи тая е твоя култура? Да, от тук е. Откъде имаш тази книга? Както се бяхме събрали най-умните от селото и си умувахме тихо и кротко по наши си работи. И таман щяхме да се изпокараме. И... енциклопедически речник. Как така? Така? От небето? От небето. Цял месец не беше падало капка дъжд. И започна ми наред. А. Аба. Аба. Турска дума дошла от арменски. Вид дебел, тепан плат. Че това го знаем, бе. Знаем го. Карай нататък. И още мъжка дреха от такъв плат, обикновенно без ръкави. И това го знаем. Знаем го и това го знаем. Карай нататък. Абаджия. Чувач на Аби. И това го знаем. Има ли някой да не знае какво е абаджия? Карай нататък. Абдал означава глупак. Ние сме абдали, че сме седнали тук да си губиме времето. Дали ли аз си разделим хартията на тази книжка, се свиеме тютюна в нея? Друга полза не виждам. Карай нататък. Абстракция. Абстракция. Мислено извличане на съществените свойства, отношение и страни на предметите
и явленията. Отнемане на част от цялото. Значи, мене вълк, като ми отнеме агне от стадото, става абстракция. Така ли? Не, май не е това. Тук пише да отнемеш понятие, не агне. Значи, ако агнето се казваше понятие, щеше да има абстракция. А като е Борко, няма абстракция. Слушай, бе. Я да караме нататък. Прескачай ми готово. Как така ще прескачаме? Ти чуваш ли се какво говориш? Това да не ти е гьол да прескачаш. Това е абстракция. Даниле, тази свиня, абе... Какво? Защо не я пратиш да пасе? Пасе. Как ще пасе, като не пасе? Не е вярно пасе. Да ставаше дума за абстракцията. Страшно беше. Особено нощите. Стига си пъшкалжа полудея! Пак ли тая пуста? Абстракция. Ама нито си я виждал, нито си я пипал. Усещам я. Ага, да я хвана. Като мокра връв си сплъсне. Ти ли си мъж вече? О, Боже! Скупи го тая пуста абстракция. Как мислиш? Дали абстракцията е нещо вътре в човека, като болест да кажем? Или идва отвънка, като не знам какво? При мене си отвътре ушки. Интересно. При мене отвънка. Гавриле! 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 Ей, Гавриле! Ох, да опустеете на тая абстракция! Господи, какво ми дойде до главата! И на ония свят мира да не намери, Господи! Изяде ми човечеца! Изби му мъжката сила, Господи! Всеки от нас познаваше мъката. Умряло дете, окоцал кон, бита от градушка нива, измамана жена, предателство на приятел, с една дума конкретни беди. Но мъката от нещо непонятно. Това е неописуемо. То е болест без име. То е мъгла, в която изгубваш посоката и към другите, и към себе си изгубваш посоката. На какво да се опреш? Страшно.
Даниле! Даниле! А какво да се опреш? То е мъгла, в която изгубваш посоката. И към себе си, и към другите изгубваш посоката. Стой! Чакай малко! Какво правиш, бе? Не си от нашия край, гледам. Не съм. От кое село си? Друго село съм. И вашите колелета, значи са като нашите. Ди! Дали няма да излезе, че всички спици на всички колелета по света са точно 6 пъти и нещо по-малки от обиколката? Тикви! Каруцата беше пълна с тикви. Тикви бяха това, повярвай ми. Какви глупости разправям? Какво има? Какво се е случило? Слушай, Даниле! Обърка мъжете ни с тая твоя проклета абстракция. Виж ги на какво приличат. На нищо не мязат вече. Всичко занимариха. Нищо не пипват вече. И нас не пипват, занимариха ни. Това не е най-важното. За теб може да не е най-важното. Или вземи да обясни какво е това абстракцията да ме рязат, или... Какво да обяснявам, като и на мене не ми е ясно? Ами като ли ти е ясно, защо ги подкокоросваш, а? Не ги подкокоросвам. Книгата пише. Ще изгорим тая книга. Дай книгата! Дай книгата, ти казваме! Какво ли са? Полудяхте! Чакайте, бе! Доста чакахме. И чума сме виждали. И холера. Преболедуват малко и пак мъже останат. А тая абстракция по-страшна и от чумата. Удари ги в най-важното място. Менингит изкара моя. На идиот се превърна, дето се вика, ама мъж си остана и повече даже. А тая абстракция и него засегна. Изпи му мъжката сила, бе! Добре, бе, кажете какво да направя. Ще ги закълнеш! Ще ги закълнеш да не мислят за нея. Ти за тях си от повече. Грамотен човек си, за всичко те слушат. Ще ги закълнеш! Ще ги закълнеш! Уважаеми селени, това за абстракцията се оказа една голяма глупост. И най-умните книги грешат понякога. Четох, много внимателно четох и разбрах. Не съществува такова нещо. Няма абстракция. Гине добитъка. Занимарихте къщите и не само къщите. Вие мъже ли сте? Или не сте мъже?
Даниле, прати тая свиня да пасе. Пасе тя пасе. И не гледай така. Не гледай така, защото я дразниш. И като разбрахме най-после какво е абстракцията, продължихме да четем нататък. Ла от италианското ла, музикален термин, сричко наименование на шестата степен на основния домажорен диатоничен звукоред. Ла. Ла. Лидер от английското лидер, ръководител, вожд, водач на политическа партия, на професионален съюз. Ясно бе, ясно. Като е толкова ясно, кой от наше село бихте нарекли лидер? Тебе бе, а? Правилно, добре сте разбрали. Сега по-нататък. Лудолфово число. Тире. Това е числото пи, което е равно приблизително на 3,14 и изразява отношението на дължината на окръжността към нейния диаметър. Числото е кръстено на името на Лудо Ван Солен, роден 1540, умрял 1610. Той е изчислил стойността му до 31-я. Лазаре, до сега те смятах за плюнка, ама сега ми се издигна в очите. След 300 и толкова години отново да откриеш такава сложна работа. Ура! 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 Ох, бабачко. Ох, бабачко. Чакай бе, тя е моя. Твоя? От моя корене. Ластара е пролазал през плета, ела да видиш. Да не е пролазвала. И той е тиква, бе, Гочо. И това къл няма да си седи, дето му е мястото. Ти си тиква, бе. Я дай тиквата. Дай тиквата. Как ни ви е сам за една тиква? За една нищо и никаква тиква. Ще се затрие селото, ако почнем да се трепем за тикви. Обявявам тиквите за табу. Нали помните? Забранен предмет! От този момент никой няма право да откъсва, да докосва даже. Тиква. Който е съгласен да мине крачка напред. Тиквите, заради тях беше всичко. Всички пазехме. Докато един ден се появи Арлекин. Първия ден нищо, не откъсна никаква тиква. И втория ден пак нищо. Третия ден обаче?
позна. Така изчезна селото. Подира Арлекина. Никой не се завърна. Колко време от тогава никой не се завърна. А ти? Ти защо остана? Защо не хупна и ти? Кажи де? Аз ли? Хайде с Богом. Защо попита? Защото нищо не разбрах, Даниле. Какви бяха тези арлекини, тези тикви, тези абстракции? Пътят е от тук. Хайде, какво чакаш? Пътят е от тук. И слушай. Кой каквото ще да ти казва. Да каза ги на селото. Това е истина. Интересното беше път. И като си помислиш, няма и 2 години. Какво прави времето? Гледай, кой е останало. Можеше ли някой да допусне, че комунистическата зараза ще проникне в такъв девствен край? Да се чудиш наистина. Какви кротки патриархални хора бяха. Помня, като студент някъде по тези места бях излязъл с една флоберка. Мъгла ли беше, облаци ли, подклъзнах се и си навехнах крака. Селените ми помогнаха и излекуваха ме, дето се вика. На тръгване им оставих някоя книга, която носих със себе си. И кажи, че няма случайности. Точно тук да ми се случи да командвам разгрома на метежи.
Не се плаши. Ей, живичко. Никой няма. Никой не остана. Ела. Живичко. Какво правите тук? Кой сте ви? Какво правите тук? Моя речник. Дето го оставих на селените. Ето и подпис. Значи Даниел ми излъга за гибелта на селото. Не ме излъга стареца. Просто го е измислил, за да не го убие преживяното. Когато истината започне да убива, човек съживява в света на илюзиите. Лудост. Това е лудост. Но защитна лудост. Човек трябва понякога да полудее мъничко, за да не полудее съвсем. И все пак той разказа много. Намерил е сили да издържи до днес. Знаел е, че заедно с него ще изчезне дори спомена за селото. И издържа, за да разкаже.